следната микробиома. За да направя едно въведение и към теста, ще ви информирам, че човешкият микробиом се предава от майката на детето, още по време на раждането на детето, при преминаването му през родните пътища. Една колекция от микроорганизми, които жената, тялото на жената, организма на жената е събрало още по време на протичане на бременността, се предава на детето в този първи момент. Оформянето, образуването на кърмата, това е втория ключов елемент на прецизната природа. В тази кърма са събрани оливозахариди, фруктозахариди и хранителни вещества, които са специално подбрани за това дете, получило първоначалната, пак ще повторя, колекция организма от самата майка при своето раждане. И тази връзка майка-дете и микробиом започва от този сакрален момент на появата на детето на белия свят. Формиране на човешката микробиота. Почнете да работите, аз след малко ще дойда. Ще ви очаквам. Да, благодаря. Благодарна съм ви, че дойдохте, защото много държа на това нещо. Това е в основата на борбата с карцинома. Това, което днес ще ги запознаете. Това говори, това е най-важното нещо. Нарушили са то, стават карциноми. Нарушили се баланса. Да. 25 години аз лекувах моя мъж с тези работи. Поздравявам! 4 рака така по този начин. Информацията набъбва последните години. Вие от 25 години сте била последовател на Аристотел, който казва, че всички болести започват в черва. Да, защото там се създава имунитета. Точно. Нали, още докато сме в отробата. Извинявайте, 1-2 минути почнете, аз ще дойда. Извинявайте. Микробиотичното ядро на всеки от нас се сформира първите 1000 дни от нашия живот, като 270 дни се броят вътреотробни и 730 дни първите 2 години от развитието на човека. До оформянето и на имунитета, и на допълването на микробиотичното ядро протича до първите 7 години. Не напразно първи 7 години, това не е само за възпитанието на детето, това е за оформянето на микробиома като стабилна структура, която, говорим за нормобиотата, която продължава да поддържа здравето през целия живот на човека. Непознаването на нормобиотата, неподдържането й в състояние на здраве и баланс води до абсолютно всички хронични заболявания, както и до заболяванията, свързани с невродегенеративните заболявания в старческа възраст. Аз не... Момент, че... Така, представих се. Още малко въвеждаща информация. Биотопа на тънките черва. Най-важното място, където, което обитава се и нашия микробиом. Най-важното място. Първо, извинявайте, вълнувам се. Така. Микробиом, това са абсолютно всички бактерии, вируси, микроскопични гъби и простейши от рода на археи, които обитават нашето тяло. Микробиом е по-широко понятие. Това включва техните метаболити, както и тяхните гени. В тялото разделяме различни биотопи. Само в областта на устата имаме 3 отделни биотопа. Това е слюнката, това е гърлото или носоглътката и двата носни прохода. Най-богат като бактериални и микробни представители е биотопа на дебелите черва. Но не той е най-важният за организма. Най-важният за организма е точно биотопа на тънките черва. Защото там става контакта на нашето тяло с външната среда, наречена храна. Когато едно парче месо ние го поемем, сдъвчем, обогатим съответно с храносмилателни ферменти, с солна киселина, с жлъчна киселина и като хранителен химус то попадне в тънките черва, това парче месо все още не е наше. То е чуждо. За да стане част от нас, за да използваме неговите градивни елементи и нутриенти, за да изградим и поддържаме собствения си организъм,
тук идва ролята на микроорганизмите, които обработвайки, използвайки това месо за свои собствени нужди, произвеждайки метаболити, те предоставят тази мръвчица на нашия организъм, преминавайки през епителната бариера на червата, отнасяйки метаболитите към лимфната, към кръвоносната система, оттам през целия организъм, черен дроб и така нататък, за тяхното преобразуване, за да станем ние и нашето тяло да се възползва от тази вода. И това е единственото място, през което става проникването на хранителните вещества, на всички вещества, включително и на лекарствените средства, които вие ползвате в нашия организъм. И именно тази чревна микробиота, която е в престения слой, нейния баланс, нейното съотношение, нейните представители гарантират нашето здраве, нашето себеусещане дори като хора. Освен това, хранителните вещества и микробиотите, които ние на случайен принцип буквално или на принципа на традицията приемаме и предоставяме на нашето тяло да използва, именно в този отдел, тънките черва, преминава контрола на имунната система. И този въпрос, 80% от имунните клетки се създават именно в биотопа на тънките черва. Така, хромотест, който искам да ви представя, е единствения научен стандарт, който от 2010 година е признат за нова методика в научните изследвания и се използва в клиничната медицина в абсолютно всички оси. Най-разработена и може би най-известна е оста черва мозък, която включва аутистичен спектър, невродегенеративни заболявания, старчески заболявания. След преминаването на COVID, изключителна колекция от научни статии излезе по оста черва бели дробове. Оста черва кожа, абсолютно всички кожни прояви, лечението и тяхното обследване трябва да започнат от състоянието на черния микробиом и по-специално състоянието на тънките черва. Много интересна за мен е темата, там публикациите не са толкова много, там в момента така мисля, че се развива този отрасъл, е черва костно здраве, черва сърдечно-съдово здраве. Първото използване на хроматест в болнични огромни заведения е станало не от гастроентеролози в Русия, а от кардиолози. Център Пирогов, както и Център за сърдечно-съдови заболявания Бакулев в Москва са така първите учени екипи и лекари, които са използвали теста в клиничната практика. Всички метаболитни заболявания, автоимунните заболявания, в които включвам вече диабета, раковите заболявания, първи преглед, първо търсене на първопричината започва от биотопа на тънките черва. Пак изчезна. Защо е необходим метода хроматест? Специално съм подготвила повече информация за гастроентеролози. Тънките черва са много труден биотоп. Той е трудно достъпен. Повечето фекални тестове, които има в клиничната практика и в лабораторната практика, показва състоянието на колона, който е следствие на дисбиоза в тънките черва. Дихателните тестове, които са налични за използване и уточняване на дисбиозата в тънките черва, са индиректни и доста вариабилни. Кога може да се използва и е необходимо да се използва хроматест? Първо, той не отхвърля, а допълва стандартните тестове, чрез които изследваме чревната микробиота. Каквито са дихателният тест, за който споменах, каквито са екографските тестове, кръвните анализи, фекалните проби, ендоскопията и други. Също така, изследването на червата е необходимо и когато имаме дълго хронично заболяване, за което определен период от време се използват медицински
лекарствени средства, но за продължителна терапия и за персонализирана медицина е необходимо да се погледне по-дълбоко и съответно да се предприемат по-дълготрайни мерки, отколкото лекарствената терапия не може да се приема цял живот, поне моето специално мнение е такова. Как точно работи теста? Това е кръвен анализ. Чрез газова хроматография и мас спектрометрия се изследват количествено и качеството, метаболитите, които микроорганизмите, живеещи в пръстения слой на тънките черва, отделят в кръвта. Теста има го на задната страница на всеки. Теста показва над 50 микробни маркера, като първите 28 маркера показват точно пръстенната микробиота, която се разполага в слузния мукозен лигавичен слой върху епитела на тънките черва. Това е домът на нашата постоянна нормобиота. Ако този слузен слой е изтънен, на места липсва или недостатъчно вискозен, нормобиотата просто няма къде да просъществува. Възстановяването на нормобиотата и подкрепянето на нормобиотата се започва именно с подкрепа на слузния слой на червата, която подкрепа може да стане и чрез подходяща храна. Унифицирано хапче за възстановяване на чревен микробиом няма. Има комплексна методика и методология. В теста е показана и транзиторната микробиота. Транзиторната микробиота, това са микроорганизми, в повечето са условно патогени, които минават през просвета на червата и се изхвърлят от организма. Фекалните тестове отчитат точно транзиторната микробиота. Тя е напълно променлива, може би за 3-4 дена се променят резултатите, а при едно отиване на почивка, примерно за 10 дена или в екзотична страна, фекален тест на един и същи човек може да изглежда по абсолютно различен начин, т.е. нямаме никаква нито клинична картина, нито възможност да реагираме по някакъв начин или да направим някакъв адекватен извод за здравословното състояние на човека чрез изследване на фекална микробиота. Много голям плюс е, че теста показва и вирусното натоварване в организма, като включва трите основни вируса: Епштайн-Бар, цитомегаловирус и херпес вирус. А също така и гъбичното натоварване, т.е. отчитаме вирома, микобиома и микробиома. Като от микобиома е включена Candida species, Aspergillus и 2 вида микромицети. Микробиотичното ядро, за което ви споменах, това са 4 вида микроорганизми, които аналитично се срещат в над 90% от населението. Те са еволюционно устойчиви и с много ниска конкуренция между себе си. Това са Lactobacillus species, Bifidobacterium species, Elbacterium species и Propionibacterium freudenreichi. Количеството на тези 4 вида микроорганизми в състояние здраве, в нормобиотата, в слузния комплекс върху тънките черва, трябва да бъде минимум 60%. Като повечето научни изследвания показват, че 70-75% е най-доброто съотношение на микробиотичното ядро за състояние здраве. Освен общия процент на нормобиотата, на микробиотичното ядро, трябва да има и добро съотношение на съответните представители едно към друго. Те вървят по двойки. Примерно лактобактерии вървят двойка с пропиони бактерии, а елбактериите вървят двойка с бифидобактерии. И тъй като организма винаги се стреми към баланс и към здраве, много често в резултатите, когато има понижени лактобактерии, компенсаторно са повишени пропиони бактерии. И обратно, при понижени бифидобактерии виждаме приръст на елбактерии. Но този дисбаланс в самото ядро също е показател за състояние нездраве. В представителите в ядрото трябва да бъдат
в перфектните съотношения едно към друго. Тук са данни, съжалявам, че така лошо се вижда най-голямо присъствие в бифидо и лактобактериите. Именно и затова е най-голямо внимание науката обръща към тях. Така, тук малко, съжалявам, че така лошо се вижда, но искам да обърна внимание, че благодарение на теста можем да определим каква дисбиоза има всеки от нас. Много често дисбиозата не е само една, имаме комбинация от дисбиоза. Направила съм списък на основните дисбиози. Ще ги съвсем набързо нахвърлям. Едната е дефицитната дисбиоза. Това означава, че в тънките черва няма достатъчно бактерии. Не говорим за достатъчно полезни бактерии. Изобщо няма достатъчно бактерии. А след като няма достатъчно и микробиотичното ядро е понижено. И тъй като свято място пусто не остава, какво има там след като няма бактерии? Обикновено тогава в този случай се забелязва доминантна роля на микробиома. Тоест, ние сме ходеща бактерия, ако мога така да се изразя в кавички, но има хора, които са ходещи микроскопични гъби. А когато гъбите станат господар на нашия биотоп, те не са наши, това не е добре за нашето здраве, те не са наши приятели. Гъби, вируси и простейши са коректори на бактерии. Те са коректори на микробиотата, но не и тяхните ръководители. Обикновенно дефицитната дисбиоза, всеки човек може да изпадне в постоянно или в временно състояние дефицитна дисбиоза след антибиотично лечение, след силен стрес, при онкологични заболявания обикновено това е така доста хронично състояние. Другата дисбиоза, която също се вижда и при теста, това е ферментативната дисбиоза. При тази дисбиоза хората обикновено консумират повече бързи въглехидрати. И съответно представителите на микробиотата, които се хранят с бързи въглехидрати, са в повишено количество и могат да бъдат забравени в теста. Протеолитичната дисбиоза е много разпространена. Това е дисбиоза, когато имаме неправилно и недостатъчно добро усвояване на протеините. Те са свързани директно с колострадиалния пул и много често са свързани и с състоянието на затруднена се редува с състоянието. Протеолитичната дисбиоза е функция на не само на колострадиалния пул, но и на така наречените група микроорганизми, които отговарят и се виждат в теста за усвояването на мазнини. Това са еобактериите или гекторалента, но за тях по-късно ще говоря. Дисбиотично състояние е и така нареченото синдром на повишеното бактериално присъствие, когато маркерите повечето са в червено, т.е. в организма има прекалено много бактерии. Това е съвсем противоположно на дефицитната дисбиоза, когато бактериите са по-малко за сметката на гъбите на вирусите. При СИБО имаме прекалено много бактерии и тях протокола за това състояние трябва да бъде изчистване на патогенните бактерии и подпомагане на нормофлората. Състоянието СИФО, синдром на повишено присъствие на микроскопични гъби. Нямате да представя колко често и колко много хора, може би всеки трети, да не кажа всеки втори човек има повишено присъствие на микроскопични гъби в своя биотоп. Това до някъде се дължи и на климатиците, до някъде се дължи и на храните, които консумираме, които са с повишено съдържание на въглехидрати. И много често в състояние СИФО или повишените микроскопични гъби, всяка оздравителна процедура трябва да започне с антигъбичен, антидрождев протокол за възстановяване. Има и състояние за повишено метанно, присъствие на метанно отделящи бактерии в червата, но това състояние по-скоро е функция на дебелото черво. Бактериите, които отделят метан, са по-малко разположени в тънките, повече се намират в дебелото черво. И така, поглеждайки един тест, аз наистина много съжалявам, че слайдовете са толкова малки.
Исках да ви покажа клинични случаи. Така, специално подготвих клинични случаи, в които чрез хроматест може да се определи хипоацидност. Не съм гастроентеролог, не съм и на 100% запозната с всички методи, с които разполага клинични и лабораторни медицината, но смятам, че състоянията на хипо и хиперацидност могат много лесно да бъдат объркани и това според мен е затруднителна диагностика дори за гастроентеролозите. Затова тестът дава много ясни маркери, за да преценим кога състоянието е хипо и кога е хиперацидност. И това са клостridиалните кулове. Отбелязала съм 5 представители на клостриди, които са с повишен титър, както и микробиома гъбичките. Тоест, това са 2 червени прозореца, които светват в теста, когато имаме доказана и чрез снемане на диагноза на пациента на хипоацидност. Така, отделно, пак съжалявам, че не се вижда, на представителите на егертела лента и елбактерии в теста, които са повишени, показват затруднено усвояване на змините и съответно и наличие на пропионокисела ферментация, т.е. повишено производство на пропионат в червата, което пък е свързано с промяна на pH-то. Обикновено пропионокиселата ферментация винаги се свързва с състояние на диария. За целта съм показала един още по-сложен случай, в който има пациентка, която е диагностирана с ГЕРД и която приема антиацидни средства като Алмагел. И на пръв поглед клостridиалния пулс се вижда, че не е в червено, само гъбичния фон е повишен, но от кръвния анализ на пациентката се вижда, че тя има много занижен общ белтък. Липсата на протеин, усвоен в организма, показва липса на строителен материал за всички части на човешкото тяло, включително и сфинктерите, които са между отделните отдели в храносмилателната система, в която има 27 сфинктера. Лошото качество на колагена и еластина, както и ниското съдържание на солна киселина в стомаха, което ни предизвиква спазмиране и задържане на сфинктера между хранопровода и стомаха свити, предизвиква при тази жена връщане на стомашно съдържимо и съответно усещането за рефлукс и диагнозата ГЕРД при наличие на хипоацидност, а не на хиперацидност, както обикновено се свързва ГЕРД с хиперацидност. И всъщност теста и терапията, която може да се насочи от този извод, е работа с усвояването на протеина, работа с повишаване на солната киселина и съответно задължително работа с СИФО и с намаляне на микроскопичните гъби. Тоест, нашия микробиом е нашия пръстов отпечатък. Има сходство в едно семейство. Виждала съм микробиоми на майка, дете или съответно съпруг. Могат да се видят линии, които са еднакви в семейството, защото хората общуват помежду си, обменят телесни течности, ползват се едни същи съдови, кърпи. Всичко това се придава и се задържа в семейството. Но въпреки това, микробиома на всеки неговия пръстов отпечатък и именно метода хроматест извън клиничната медицина се ползва и в екологията, в спортната медицина, в космическата медицина за определяне на промяната на биотопа на тънките черва на космонавтите в космическо пространство, но се използва и в криминалистиката. За доказване съответно на присъствие или съпричастие на определен човек към някакво криминално деяние във връзка с неповторимите микробни маркери, които този човек може да остави като отпечатък в околната среда. Аз не момент да погледна. Още един случай исках да представя. Това е хроничен псориазис с лактозна непоносимост и синдром на Жилбер и диария. Пак за ети път се съжалявам, че така толкова малко се вижда.
По повод псориазиса и кожните заболявания, и специално за псориазиса ще кажа, че благодарение на изследванията на газхроматографията на микробни маркери, извода, който се налага е стабилен извод, че псориазиса има връзка с липидния обмен. Всички болни трябва да се обследва как целият път на липиден обмен в тялото. И обикновено терапията включва много сериозни дози с омега-3 масни киселини, ДНА киселини, при подкрепа на микроорганизмите и на функционалните системи, които участват в липидния обмен. Терапията на тази жена показва проблеми при усвояването на мазнините. Има два маркери, свързани с работата на жлъчката и с усвояване на мазнините. И в нейния случай терапията е насочена основно към подобряване на жълчегона, жълчеобмена и усвояването на мазнините. Така. Аз съм приготвила и два случая на аутизъм. Днес ще така, надявам се, аудиторията ще ми позволи да представя тези случаи, защото те имат също пряка връзка с състояние на черния микробиом. Това, което показвам, виждате в синьо, когато е в синьо резултата, това е дефицит, когато е в червено е преразход. Това е един класически случай на чревна дисбиоза на дете, което е в аутистичния спектър. Огромни дефицити в микробиотичното ядро и в основните на представители. Сами по себе си виждате колко е сини показателите на постоянната микробиота и съответно имаме повишени представители на микробиома. И един коренно различен случай, който показва точно обратно, абсолютно същата диагноза, но прекалено много представители от бактериите, прекалено много вируси, прекалено много микроскопични гъби. Детенцето е пълно с бактерии, 10 000 единици по спомен, има превишение, 10 000 по 10 на 5 микробни единици има превишение в неговия микробиом. Имайки предвид терапиите, които се използват с пробиотиците, от професионалния си опит мога да ви споделя, че на сляпото предписване, приемане на пробиотици, без да се познава спецификата на индивидуалното микробиотично ядро, има случаи, в които може да доведе много повече ползи, отколкото положителни резултати. Защо? Защото нямаме точна представа дали нашия микробиом има нужда от лактобактерии, дали има нужда от бифидобактерии, дали пропионни бактериите са недостатъчни. И приемайки на особено на комбинираните пробиотици е малко като лотарин, като руска рулетка. Затова и наясно сте, че всеки много трудно може да намери собствения пробиотик, за да оцени чисто симптоматично дали добре се чувства с него или има някакви отклонения. Защото пробиотика винаги преминава през просвета на червата. Той никога не става наша собствена нормобиота. Въобще няма как да си мислим, че лактобактериите, които приемаме от тази или онази пробиотична добавка, може да бъде нашата микробиота. Те преминават транзиторно и напускат нашия организъм. Единствено подкрепата на собствената ни нормобиота, дадена ни от майка ни по време на раждането, е тази, която трябва да подкрепяме. Много по-добра подкрепа на нормобиотата дават пребиотиците, пребиотичното и балансираното хранене, отколкото пробиотиците, живите организми, които се предлагат в търговската и медицинска мрежа. Аз не съм против пробиотиците, но трябва те да бъдат осъзнато приемани. Без информация за микробиотичното ядро, повтарям, това е изстрел в тъмното. Имайки предвид имунната система, имунитета, който винаги проверява пробиотика доколко е съвместим с нас. И ако попаднем на така по-съвместими продукти, можем да ги приемаме дълго време. Но ако имаме дисбиоза и нарушен микробен мукозно-тъканен комплекс с нарушена микробиота, пробиотика ще ни помогне последния начин.
позволява на собствената ни микробиота да се развие достатъчно плътни и добре оформени колонии по продължителността на целите черва, за да се самовъзстанови, за да се подкрепи, за да знае, че зад гърба му има приятелска, дружествена нормофлора, а не условни патогени. И в нашия апендицит има представители на абсолютно всички бактерии, които са преминали някога през нашето здраве. И дори при тежки операции, когато нормобиотата е изключително занижена, дефицитна дисбиоза, лактобактериите отиват под критичен минимум, тогава при едно добро възстановяване, при една добра пробиотична, пребиотична терапия, собствената ни колекция от апендикса може да бъде наново, като феникс от пепелта, можем да я развием и тя да живеем с нея и да използваме, да бъде за нашата полза, да бъде пак ние самите. За тази цел храната е изключително мощен фактор. Всъщност това са факторите, които могат да вкарат човек в чревна дисбиоза и съответно да го изкарат от него. Единият фактор това са храната, втория фактор това е стреса и трето ще добавя полезните навици, които човек разработва през целия си живот. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, мога допълнително да отговоря. Във връзка с онкологията, това, което ще ви споделя е, че няма да говоря за причините, а по-скоро за терапията. Всяка терапия намаля микробиотичното ядро драстично. Ако казах ви, че 60% е минимума, 22-3% става микробиотично, т.е. имаме може би 2-3 пъти намаляне на микробиотичното ядро. Основните играчи, които страдат, това са лактобактериите. Тоест, възстановяването по време на химиотерапия, след химиотерапия и всякакви терапии при онкозаболявания, това е изцяло насока към лактобактериите. Съвсем грубо мога да кажа, че лактобактериите са свързани с имунитета, а бифидобактериите са свързани повече с когнитивното здраве. Тоест в периода на възстановяване след операция, дори при полети с самолети, при силен стрес, лактобактериите спадат почти моментално под 50%. Затова при всички такива състояния метабиотици с слизати на лактобактерии, както и пробиотици, пребиотична храна, която подкрепя тяхното възстановяване, е абсолютно задължително.